Здравейте! Днес реших да поговорим за вторичните ползи, какво представляват те, как да ги идентифицираме и съответно как да ги преодоляваме. Това е една много интересна тема. Казвам се Ирена Славкова и съм психолог-консултант по когнитивно-поведенческа терапия. Отначало даден клиент може да покаже голям ентусиазъм, голяма готовност да промени нещата към по-добро. Обаче, когато идентифицираме причините за неговите затруднения, той или изведнъж се отказва, или започва да отлага сесиите и да ги разрежда, или въобще започва да саботира терапията по някакъв друг начин. И какво всъщност се случва тогава? Тогава сме се натъкнали на така наречените вторични ползи. Това е изгодата, поради която клиентът се намира в сегашното си положение и, както се оказва, не иска да мърда оттам, защото излиза, че там му е по-изгодно. Като думата изгода я разбирайте не в кавички, а действително като полза от текущата ситуация. Ситуация, която той хем се оплаква от нея и иска да преодолее, понеже му е трудна и даже непоносима, хем в един момент избира да не я променя. За по-голяма нагледност, нека да дам пример. Представете си мъж, който е преживял доста неуспехи в работата си. Първоначално е започнал добре, получавало му се, но след това започва една безкрайна поредица от неуспехи. Налага се да напусне работа, след това се намира все работи с лошо заплащане, които пък се редуват с периоди на безработица. После се отключва хипохондрия и клиентът започва да ходи по лекари, да плаща за скъпи изследвания, като се оказва всеки път, че със здравето, слава Богу, всичко е наред и е поредната фалшива тревога. И докато той търси да разбере какво му е, съпругата съответно трябва да поеме семейния бюджет в свои ръце. И тя започва да носи повече пари, съответно започва да има последната дума по ред семейни дела и решения и т.н. И макар че клиентът разполага с безусловна подкрепа и търпение от страна на неговото семейство, проблемите се задълбочават и не изглежда да има скорошно измъкване. Но, когато идентифицирахме някои страхове и здравната му тревожност започна да поддава, да се пропуква, да се овладява в някаква първоначална степен, започнаха да се появяват първите плахи резултати и точно тогава човекът се отказа. Писа, че прекратява нашите срещи. Каква е вторичната полза в този случай? Когато се стигна до момента, в който клиентът трябваше да се изправи срещу страховете, които открихме, да ги конфронтира, да ги пребори, за да преобърне положението, каквато беше и неговата първоначална заявка. В един момент от терапията обаче той избра да не го направи, което е изцяло негово право. Всеки може да реши дали да се промени или да не се промени. Но беше очевидно, че страхът да се изправи срещу собствените си демони се оказа по-голям и клиентът предпочете да си остане в текущото положение, т.е. да ходи по болници, да се притеснява за здравето, и от тези грижи, от тези тревоги да няма време да вземе мястото си като глава на семейството, каквото всъщност той искаше да постигне. Да си намери по-добре платена работа, за да може да носи повече пари в къщи,
да се здобие с повече авторитет и в работата, и в къщи. Всъщност, едно от нещата, които неговият страх за здравето прикриваше, това беше неговата огромна неувереност да поеме грижата за своето семейство и особено страхът, че няма да го направи добре, няма да го направи по най-добрия начин. Сега, какви бяха причините за този страх, това няма никакво значение в момента. Същественото е, че в крайна сметка страхът да се изправи срещу проблемите в своята професионална реализация се оказа по-силен от неговото желание за промяна и той избра да прекрати терапията и да остави нещата такива, каквито са. Както казах, всеки един клиент има право да направи това и както е ставало дума и преди, терапевтът може да доведе клиента само до там, докъдето клиентът е готов да стигне и нито крачка по-нататък. Но е абсолютна истина, че това, което може да попречи на терапията в много голяма степен, това е ползата, която ни носи сегашното статукво, независимо, че може да ни е непоносимо в него и едва да оцеляваме. И ние може да искаме много силно да променим това статукво, но когато се стигне до момента, в който е нужно да поемем нещата в свои ръце и да проявим отговорност за тази промяна, някои се отказват. И точно в този момент човек се отказва от своята лична сила. Все едно е като да си кажеш: я по-добре аз да си седя там, където съм, защото другото изглежда много страшно. Да изляза пред света, да заявя: ето ме, тук съм, имаме, добър съм, искам хубава работа, искам добро заплащане. Всичко това е страшно. Защото тогава ще трябва да се доказваш, ще трябва да се отстояваш, да се бориш, много вероятно да влизаш в стълкновения. И трябва да правиш разни неща, каквито правят порасналите, големите хора. И тогава решаваш и си казваш: не, това не е за мен. Това е една голяма отговорност, която аз не мога да поема и затова по-добре да си седя тук и да продължавам да се тревожа, понеже това го мога. И знам колко лошо може да е, тук вече нищо не може да ме изненада. И още така да продължа да разсъждавам в тази посока. Човекът избира да продължи да се възмущава от хората, които са лоши, които са жестоки, от света, който е несправедлив, защото свестните ги мачка, а пък помага на лъжците, крадците, нахалниците. Докато е в големия свят навън, човек не знае какво ще срещне и какво може да го сполети и затова той избира да си седи там, където е. От страх пред неизвестното. Общо взето това представлява вторичната изгода. Когато избираме вторичната изгода, ние всъщност избираме да си останем малки. И да не поемем отговорност за нещата, които ни се случват. По-лесно е да вярваме, че нашите нещастия ги причинява някой друг и че ние самите нямаме никакво участие в това. Разбира се, здравната тревожност не е единствения параван, зад който може да прикриваме страховете си, а параван може да бъде всяка една неблагоприятна ситуация, която ние се страхуваме да променим, от страх да вземем нещата в свои ръце.
а това всъщност е страх да порасне. И затова се крием зад някакво удобно извинение. Било здравословен проблем, било травма. И си повтаряме, че нищо не може да се направи, понеже нашия случай е особено тежък, няма такъв друг извънреден случай като нашия. Което, разбира се, изобщо не отговаря на истината. Много често жени търпят лошо отношение в къщи с години. Съпругът е поел да се грижи изцяло за финансите, а съпругата пък да се грижи за семейството. И въпреки, че тя може да получава тормоз и неблагодарно отношение, съпругата стои в тази позиция с години, защото се страхува да е самостоятелна и да отговаря за собствения си живот и за своята финансова самостоятелност. Няма да кажа независимост, финансова самостоятелност. Страхува се да си намери работа, вярва, че няма да се справи. И затова приема да се отнасят с нея като към слугиня. И това е една много често срещана вторична изгода, когато жената се бои да бъде самостоятелна, да се реализира в професионален план и да се справя с съответните трудности, защото трудности винаги има. И затова предпочита да търпи негативите на своя съпруг, който се държи зле с нея. Но неизвестността в широкия свят не я плаши много повече, отколкото я плаши лошото отношение в къщи, понеже там вече е свикнала и знае какво да очаква, колкото и да е непоносимо. И затова такива жени избират да не се променят, когато се стигне до момента, в който е нужно да се предприемат някакви действия, т.е. да направят една чисто поведенческа промяна. И такива клиенти предпочитат да си останат на етапа на говоренето, на разбирането на ситуацията, на себе си, на другия. Обаче, когато се стигне до това те да се задействат по-активно, да излязат от позицията на жертва, те се отказват. Това, което може да ги принуди да действат, е когато ситуацията в семейството ескалира много и тогава жената може да реши да предприеме нещо, вместо да чака просто лошото да отмине. Изобщо те се задействат, когато се стигне до физическа агресия, по-сериозна. Иначе вербалната агресия, психическия тормоз, те предпочитат да го изтърпят. Ако усетите, че сте зациклили в някакво положение, от което ви е трудно да се измъкнете, винаги търсете първо каква скрита, несъзнавана изгода може да имате от така създалата се ситуация. Защото лошото на вторичните изгоди е, че ние не си даваме сметка, че в нас има такива скрити мотиви. Да отлагаме, да не излизаме от неприятната ситуация. И ние искрено сме убедени, че ще направим всичко възможно, за да си решим проблема. Аз ще направя всичко, което зависи от мен, за да прекратя всичко това. Да, ама не, както беше казал някой. И когато се стигне до действие, започваме да отлагаме, да си намираме 101 обяснения. Защо още малко трябва да се изчака, защо сега не е най-подходящия момент. И в тези случаи търсете каква скрита полза ви движи отвътре. Или казано с прости думи, пред кой ваш страх ви е трудно да се изправите. Надявам се, че казаното ти беше от полза. Час за консултация по Skype или Messenger можеш да си запишеш през линка в описанието. До следващия път!